На 15 октомври отбелязваме Международния ден на белия бастун, посветен на правото на лесно придвижване на слепите хора. Денят на белия бастун се отбелязва от 1969 година по решение на Международната федерация на слепите с цел привличане на вниманието на международната общност към проблемите на хората с нарушено зрение. Белият бастун е приет и като защитен знак в законите за уличното движение на всички страни в света. Признат е и като знак за тежко зрително увреждане и като символ за самостоятелността на хората без зрение. За първи път в света през 1931 година френската графиня Гуили Хербемонт е подарила на незрящите хора в Париж 100 бели бастуна, с които да си служат за придвижване. През 1964 година, на 15 октомври, американският президент Джонсън е подарил на незрящите в Америка дълги бели бастуни, което е станало началото за системните им тренировки в ориентиране и мобилност. В България Денят на белия бастун е отбелязан за първи път през 1980 година с прояви, организирани от Съюза на слепите в България. В нашата страна има около 18 000 незрящи хора. Почти 16 000 от тях са възрастни и трудноподвижни. Като част от международното Lions движение, основната цел и на българските клубове е да работят в полза на обществото и на нуждаещите се. Мотото „Ние служим“ е водещо и за българските лаянисти. В международен план приоритет на организацията е превенцията и запазване на зрението, а Lions клуб Панагюрище успешно реализира на практика мисията да дарява светлина. Панагюрските лъвове подпомогнаха лечението на Нели Петрова, която от малка има проблем със зрението. Тя беше претърпяла няколко операции, предстоеше нова. С тяхната изключителна материална и морална подкрепа бе проведен благотворителен концерт в помощ на малкия Георги Крушевски, който се нуждаеше от спешна операция на очите заради ретинопатия. Жорко се превърна в талисман на местната организация, която продължава и до днес да оказва помощ на родителите на мълчугана. Lions и Лео клуб Панагюрище закупиха и дариха мобилна електронна лупа Мано на Божидар Диков, ученик в професионалната гимназия по индустриални технологии, мениджмънт и туризъм в град Панагюрище. Тя е предназначена за задържане на процеса на заболяване при диагноза ювелирна макулна дегенерация тип Штаргард. Лупата допринесе за създаване на приемлив зрителен комфорт за Божидар в ежедневните му учебни занимания. В своята 6-годишна история Lions клуб Панагюрище успя да реализира няколко мащабни проекта. На 21 май 2011 година беше финализиран проекта за оборудване на ресурсен кабинет в основно училище 20 април, който е в помощ на зрително затруднените ученици. Кабинетът разполага с яйце на Колумб, дървена кутия за вгнездяване на геометрични фигури, дървена къща пъзел, предбрайлов комплект, дървен, който се използва за начално обучение на брайловата азбука, брайлови плочки и шила, брайлова машина, на която се печата брайлов текст, затворена телевизия, която се използва за оголемяване на шрифта на слабо виждащи ученици и чрез нея те се учат да четат. Тактилен тест за развиване на тактилността на пръстите, което им помага да знаят дали пипат, например, плат, дърво, метал и други, и да развият усет за цветовете. Благодарение на осигурените помощни средства за зрително затруднените ученици, предоставени от Lions клуб Панагюрище, тези ученици се чувстват пълноценни в училище, казва старши ресурсен учител Цветелина Иванова. Благодарение на Lions клуб Панагюрище, който ни предостави тази възможност на зрително затруднените деца да работят с тези материали, първо ние икономисахме много хартия, защото за всяко едно зрително затруднено дете, което има
определен проблем в визуса, трябва на различни шрифтове да им се печатат и да им се набират уроците, тестовете, материалите. А сега, благодарение на затворената телевизия, слагаме си теста, детето се увеличава колкото му е нужно, чете си и си дава отговорите и така най-лесно се изпитват тестово. Значи, 5 зрително затруднени ученици имахме, в момента останаха 3. Благодарение на затворената телевизия 2 се научиха да си четат много добре, 2 се научиха на Брайл и един от нашите ученици, просто когато дойде този дидактичен материал, вече много малко работи с него и работеше на програма Джонсън на компютъра, говорящата, и се справя по този начин. Сега ученик в професионалната гимназия. През 2012 година панагюрските лъвове направиха поредния си благотворителен жест, насочен към хората с увредено зрение. Незрящите от община Панагюрище имаха възможността да бъдат обучени да работят с компютър, като за целта от Lions закупиха специализиран софтуер, който бе инсталиран на компютрите в градска библиотека Стоян Дринов. Така, библиотеката ни стана 3-та в България, която разполага с подобна специализирана техника в помощ на хората с зрителни проблеми. Изпълнени с благодарност са думите на Мария Муховска, председател на териториалната организация на Съюза на слепите в България. Дейността на нашата териториална организация има един голям плюс, защото на нас винаги и за всичко са ни помагали членовете на Lions Club Панагюрище. Още през 2012 година те направиха благотворителен бал, на който събраха пари и закупиха говорящата програма за слепи за компютър Joyce. В началото я монтираха на 3 компютъра в градската библиотека Стоян Дринов, за което сме много благодарни и на ръководството на библиотеката и на хората, които работят тук. В библиотеката получихме и обучението си, за да работим с тази програма. По-късно тя беше инсталирана на личните ни компютри по домовете и всеки, който желае, и сега може да изкаже желание и да му се монтира. Другото, което направиха за нас членовете на Lions Club Панагюрище, това е, подариха 2 компютъра на членове на дружеството, които се обучиха да работят с тази програма. Подариха ни 35 CD плеера. Освен това, с съдействието на градската библиотека Стоян Дринов направихме и фонотека, т.е. закупиха ни 80 диска с записи на книги, най-различна художествена и научна литература. Намират се дисковете в градската библиотека, всеки, който желае, може да дойде да си ги слуша и тук в самата читалня, а може и в къщи. Друго, което са ни подарили, това са белите бастуни и опорни бастуни. Териториалната организация Панагюрище се състои в момента от 85 човека, които са с зрителни увреждания, констатирани с телково решение, над 72% само за зрителното увреждане. Искам да изкажа най-сърдечни благодарности на всички членове от Lions Club Панагюрище, които не жалят време, сили, средства и се стараят с всичко, каквото на нас не е необходимо, да ни помогнат. Много ни помагат, за да имат възможност нашите членове да се включат в обществения живот и да развиват своя интелект. Благодаря им от сърце. За 6-та поредна година Панагюрският Lions Club организира, спонсорира и проведе безплатни прегледи на очите за всички първолаци от общините Панагюрище и Стрелча. Профилактичните прегледи бяха осъществени от доктор Крумова и доктор Маринов, високо квалифицирани специалисти от клиниката по офталмология към Университетска многопрофилна болница за активно лечение Свети Георги, Пловдив. Профилактичното изследване на зрителната острота е едно от основните изисквания и е изключително важно да се хване на време.
Дори бих казал, че на 3-4 годишна възраст би трябвало да се прави първият очен преглед за изследване на зрителна острота. Първи клас е удачна възраст, защото тогава децата започват с системно зрително натоварване под формата на часове, на домашни, на занималния. И дори в предучилищната група, в последните групи на детската градина в първи клас, това е времето, в което се проявяват най-често рефракционните аномалии, т.е. необходимостта от поставяне на оптична корекция, било тя с очила или с контактна леща, защото в противен случай е възможно да се появят оплаквания от рода на главоболие, в по-тежките случаи при по-високи диоптрии, в резултат на непрекъснатото напрежение се стига и до проява на страбизъм или кривогледство. Ако тези аномалии не се открият и не се лекуват на време, съществува сериозен риск от развитието на така нареченото мързеливо око или амблиопия. Амблиопично наричаме едно око, което е с трайно понижена зрителна острота, без да има заболяване, което да я обяснява. И именно детската възраст дори бих казал, между 4 и 10-12 години е момента, в който една амблиопия може да се лекува с подходяща оптична корекция. Прескочим ли този период, оттам нататък зрението си остава трайно понижено. Продължава и традицията за изплащане на стипендии на отговарящите на критериите на клуба ученици и студенти. Нашата мисия е да помагаме на хората в неравностойно положение и за в бъдеще ние ще продължим с инициативите си в полза на обществото. Категорична е доктор Катя Симеонова, президент на Лайънс клуб Панагюрище. Днешното отбелязване на Деня на белия бастун е един естествен етап в развитието на нашите приятелски и партньорски взаимоотношения с членовете на Съюза на слепите в Панагюрище. Тези взаимоотношения започнаха преди 7 години с първото даряване на бели бастуни на тези хора и продължиха в годините с упоритата работа от страна на Лайънс клуб за постигане на посочените в този репортаж успехи. Днес проведохме и станалите традиционни очни прегледи за първокласниците на общините Панагюрище и Стрелча. Въпреки че тази акция обхваща малка част от учениците на двете общини, провеждайки се редовно и системно за 6-та година, тя е сигнал към родители и ученици, че не винаги очните заболявания са свързани с оплаквания и с болка, а профилактиката е много важна част от бъдещето здраве, очно здраве на децата ни. За втори път Лайънс клуб Панагюрище съвместно с младите лъвчета от Лео клуб Панагюрище закупи и дари 7 апарата за измерване на кръвно налягане, които имат звуков панел за отчитане на резултатите от премерените стойности. Това също ще стане традиция в нашите взаимоотношения с Съюза на слепите в Панагюрище, защото Лайънс клуб Панагюрище служи и помага на хората в неравностойно положение да имат нормален и достоен живот. Ние служим. Водени от нашия девиз, ние членовете на Лайънс клуб Панагюрище ще продължим да засвидетелстваме своето отношение и помощ към всички вас, които всекидневно срещате трудности в живота си, непонятни за останалата част на обществото. На всички вас пожелаваме сили и кураж, за да се справяте с трудните моменти, енергия и оптимизъм, за да се радвате на всеки ден. Но това няма да стане без обединяване усилията на обществото, без обединяване усилията на държавни и неправителствени организации. Това е посланието на днешния ден. Всички ние, които сега сме здрави, да приемаме, подкрепяме и помагаме на всички вас, нашите съседи, приятели и роднини, които всекидневно се справяте с трудностите на живота, определени от едно очно заболяване. Международният ден на белия бастун е символ на самостоятелността на зрително затруднените лица, на рехабилитацията и социалната интеграция и на стремежа за достоен живот и равноправие. Този ден не е празник за слепите хора. Той е ден на размисъл, как обществото приема незрящите като група в неравностойно положение и премахване бариерите при общуване с тях.